Директорът на Института за литература, доцент доктор Елка Трайкова, призова да запазим стремежа си към независимост, за да запазим собствената си уникална идентичност. Да разчупим матрицата на общоприетото, да не се вписваме в схемите на политическите сценарии, да не приемаме ограниченията на идеологическите рамки, да отстояваме на сладките изкушения на властта, на опиатите, на алкохола, да не се травмираме от психологическите обвързаности, да заличим обременяващата тежест на паметта. Михаил Неделчев откри панела с темата за зависимостите на литературния човек, работещ срещу доминиращата идеология от късната социалистическо-комунистическа епоха. Не само зависимост, грандиозна е обидата ми. Натрупаната нетърпимост и непоносимост. Невъзможността наистина да живее с тази възпаляваща се отново и отново травма. Не само кой сънува моя живот, но и това в голяма степен не беше моят живот. Цели полоси от него ми бяха пределно чужди. Форумът е тридневен и се провежда в Американския център към Столична библиотека.